Какво къде? Леко, аз гледай къде стъпиш, тата е. Хоп. Какво? Не те разбирам какво означава това. Да затварям вратата? Кажи, затвори вратата. Затвори. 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 Ри. Затвори. Не соли. Соли, затвори. Не, така си я чупиш, аз няма да ти купувам още една. Ето, бързала, господинчо. Ето. Оттам ли? Къде си, Ради? Ради! Леко, тате, леко, моля ти си, тате. Дига ми. Какво? Тата, дига ми ти се. Седни хубаво, виж, да не се клъчеш кръчето, тате. Така ли искаш? До тебе ето. Аха. Я ти ви на школа. Добре. Къде е твоята кола? Аз ще ходя да грая с твоята кола, ето. Моите кола. Ела да влизай там, тук в двоите спални. Не. Добре, вземи я ти. Добре, хайде ходим по твоите стая. Изключи го. Ето. Да. Ами, еще. Не така, не там, тази не я остави тук. Тук, само да ти покажи. Добре, айде. Мам. Добре, край, няма да я пипам тази. Няма. Хайде. Леко, тате, така ще паднеш, тате. Тата, маха. Какво? Тата, маха. Да го махам? Мама. Много ми тата. Столи вратите. Да затварям вратите? Да. Така. Хвани хубаво да не паднеш. Не може така.
Какво искаш? Тук да качеш? Да. Ти? Да. Гуши. Ето. Хепа! Не, махай колите, ще падне, ще ти боли. Дай колите от тук. Дай ги, тате. Те твърди, дай ги. Не така. Дай. Аз. Виж какво ще ти направя аз сега. Стели. 1, 2, 3. Хайде да сядеш тук, тати. Ела? Хайде, качи сам. Хайде, качи. Хайде. Едно, две, две, Едно. Искам мазена. Какво искаш? Искам мазена. Дайте. Да ти помагам? Да, ръката. Не мога, тате, вече тежко. Гуши. Тежък си там. Тежък. Хайде, качай. Добре. Iday kuha ibalot. Iday tate. Накъде? Тук. Па. Тате, защо чупиш колите така? Аз ще играя с компютър, тате, тук малко. Може? Ела седни тук, айде. Обърняхте пейски. Добре. Аз питам Маяна. Не искам. Айде. Пара. Леко. Тук вече не може да тичеш, тате. Твоите легло вече тук. Пречи ли? Не. Тук ще спиш днеска? Не е на голямото? Аз спим на голямо. Не, тук ще спиш. Не девет аз като ти на голямото начин такова и тебе спим на голямото. На малкото такова. Искам на голямото и искам татичка. Добре. Спим на голямото. Нали? Нали? Как ще лягаме и пия и мама. Какво?
Тате, искаш ли да оправим самолет, че той лавиш? А? Не! Ти какво не? Не! Ела да гледаш само. Ето. Не! Само отвори, виж. Само погледни я. Отвори, виж, тате. Ела, виж. Не я искаш. Да, Защо, тате? не искам. Ама аз искам. Мама, не искам. Защо? Не искам. Не искам ликате ми. Бабки. Нана пули. Тука, гудкови горе, тате. Айде, дай. Анди. Какво? Да затварям вратите? Много два. Така не можеш. Боли ми, тате, боли ми. Виж просто как тече кръв. Не знам, е така гръсна, гледаш. Боли ми, тате. Не мога покажа сега да го пресираш. Какво да му депресирам от малко на кръв? Кръв? Къде знаеш как ще реагира и какво става в мозъка? Чакай малко от тате, мама. Не, заребила се гумата, тук мерише цялата стая на гума. Какво не? Ти се го остави там. Защото няма къде да го... Ето го. Тук като поставя, той седи като в дупка тук на вас. Кога беше легло, да, ама сега... Тук буде тук. Тате, аз